Имам две взаимно свързани мечти. Свят без кабели и неизчерпаема енергия във всичките ни устройства. Вероятно в близко бъдеще тези копнежи ще са реалност, но днес действителността е друга. Колкото и голяма батерия да имаме, кабелът е неизбежен. Особено когато става дума за дигиталното ни работно муле – лаптопа. Вие сте с предаването за дигитална култура на Тесния в едно. Аз съм Микича и днес ще ви покажем някои лесни трикове за удължаване на живота на батерията на лаптопа. Огромно удоволствие е да работим с лаптоп на някой живописен връх или самотен плаж. За жалост, в подобна ситуация може да попаднем само в два случая. Ако ни снимат в реклама на мобилен оператор или ако сме луди да носим лаптоп на такива места. Все пак има изключения. Затова трябва много добре да знаем какво да правим, за да изтискаме максимум от наличната енергия. При лаптопите има два вида батерии – сменяеми и несменяеми. На всички нови лаптопи, за съжаление, батериите са несменяеми по същия начин, както и на телефоните станаха несменяеми. И за съжаление, натам е тръгнала цялата технология, че батерията вече не е консуматив, който да има възможност за подмяна от потребителя, а трябва да се търси сервис. Батериите на лаптопите са едно високотехнологично устройство вече. Доста интелигентно, имат собствен чип, който следи работата и заряда, разряда и живота на самата батерия. За разлика от преди 10 години, тези батерии новите вече са със значително повишен живот. Една батерия има живот обикновено около 300 заряда. По същия начин, по който и телефоните имат живот около 300 до 500 заряда. Една батерия. Тоест не е правилно да бъде използвана тази батерия, да се разреди прекалено малко и да се зареди на 100%, по-добре разредете е цялата и тогава почнете да я зарежете наново. Това определено ще удължи живота на батерията. Безкрайно ценен съвет, но не изчерпва темата. Ще започнем от по-далеч. От какво зависи живота на батерията в един лаптоп? Живота на батерията зависи първо от технологията на производство. С най-дълъг живот са литиево-ионните батерии. След това зависи от самия производител и технологията, която е вложил той вътре при производството на самата батерия, така че тя да има максимално дълъг живот. В общи линии, ако искате лаптопът ви да издържа по-дълго с един заряд, то дебитната ви карта ще бъде разредена повече. И тъй като преносимият ни компютър е симбиоза от софтуер и хардуер, нека разгледаме кое как влияе на батерията му. Най-много енергия консумира процесора, когато е натоварен. След това е екрана. И най-вече подсветката на екрана консумира най-много енергия. Това означава, че когато намалим яркостта на екрана, ще имаме по-дълъг живот, по-дълга работа на батерия. След това всяка една допълнителна периферия изисква допълнително количество енергия. Всяка една външна клавиатура, мишка, GSM модем или USB флашка за GSM връзка. При съвременните технологии няма значение дали работите на лаптопа, докато той се зарежда и го оставите да се зарежда самостоятелно. Зарядното е достатъчно мощно и изчислено, оригиналното зарядно на лаптопа, така че той да може да работи на пълна производителност и да зарежда батерията с достатъчно количество енергия, без тя да страда от това. Wi-Fi контролера на лаптопа също консумира доста енергия, така че ако искаме да имаме по-дълъг живот на батерия, се налага да го изключиме, но в този момент вече не може да ползваме интернет. А лаптоп без интернет е доста скъп начин да си водите бележки и да играете пасианс. Истината обаче е, че ако искате да разполагате с повече батерия, трябва да изключите всичко ненужно. В мрежата съществуват редица програмки за отстраняване на проблеми и калибриране на батерията. Можем ли да им се доверим? Всеки производител на лаптоп предоставя софтуер, с който се контролира живота на батерията. Може да бъде извършено след известно време тестване на батерията и на живота й, като той се грижи да я разреди и да я зареди на максимум самата батерия, да определи колко би бил живота. По този начин ще се избегнат много неприятни моменти, когато си мислите, че имате още 20% батерия, а пък след 3 минути лаптопа угасне поради липса на ток. И това е най-правилният начин за управление на батерията, а не с някакъв друг външен софтуер, който да се търси да се инсталира. Производителят знае най-добре неговата батерия как работи. И по този начин ще се получат оптимални параметри на работа.
Тук изниква въпросът: можем ли с помощта на настройките в лаптопа да увеличим живота на батерията? В съвременните операционни системи има различни профили, където може да бъде намалена производителността на компютъра за сметка на дългия живот на батерията. Ако седнете да гледате един филм или два филма искате да изгледате на батерия, тогава може да намалите производителността на процесора, защото той не се използва толкова много, докато видеокарта се използва повече в този момент. И по този начин да удължите живота на батерията. Има в Windows различни планове, с които може да се управлява каква консумация да има самия лаптоп и съответно програмите, които са на заден фон, не работят в момента, да получават по-малко време, съответно да хабят по-малко процесорно време и по-малко енергия. Ако кликнете с мишката на иконката на батерията, ще видите въпросните профили за управление на консумация. Ето какво представляват те. Първият най-високо производителен без перформанс, това е когато имате нужда от висока производителност на компютъра, трябва да свършите някаква работа изключително бързо. На мен лично ми се случва да трябва да редактирам видеоклипче и да го изпратя много бързо. Това нещо се случва на пейка, в колата или някъде другаде. Съответно там се избира без перформанс мод, за да може да се свърши работата максимално бързо. Има Battery Saver мод, който изключва всички ненужни софтуери или поне им дава много малък приоритет на тях, така че да се намали процесорното им потребление на тях. И има балансиран план, с който може динамично да се променя консумацията на енергия в зависимост от използваните в момента приложения. Вижте как да използвате различните модове или режими за управление на консумацията. Тук виждаме софтуера, който е от самия производител на лаптопа с възможните настройки. В момента сме включени с 65W USB зарядно. Батерията е в добро състояние. Имаме настройки различни, нали, за производителност или за по-дълъг живот на батерията. Виждат се двете батерии, които са включени, с серийните номера, с дата на последен тест и други настройки за изключване на Always On USB, което всички съвременни компютри го имат, с което можете да си включите към лаптопа, да си заредите телефона, когато ви е паднал. Airplane мод, който изключва всякакви радиопредаватели, съответно съхранява и енергия. И на самия Windows може да си избереме Power Plan. Това е от операционната система вече настройки и може да му променяме на този план различните параметри, след колко време да се изключва батерия, да се изключва монитора, когато сме на батерия или е включен в контакта, след колко време компютъра да заспива, когато не го пипаме. И това, което за не го препоръчвам обикновените потребители да го правят, могат да променят настройките доста детайлно за всякаква периферия. Кога да се изключва, кога да се изключват хард дисковете, кога да се изключват мултимедии, дисплеи и друга периферия. Нека разгледаме какво представляват Power Smart Settings, както и Battery Charge Threshold. Една от настройките тук, която може да променяме, е интелигентното охлаждане на лаптопа. В единия случай имаме висока производителност, която той се стреми да бъде максимално ниска температурата, така че процесора да може да работи на максимално висока честота или да бъде по-тих, съответно леко по-загряващ, но за сметка на това с по-дълъг живот на батерията. Когато го включваме на максимален перформанс, максимално бързо взимаме на батерията живота и енергията съхранена в нея. Battery Charge Threshold, това е когато е включено, той зарежда батерията на не повече от 80%, когато е включен на докинг станция, за да може да съхрани максимално дълго време живота й. Научно доказано е, че батерията има най-дълъг живот и съхранява най-добра енергия, която е заредена на 70-80%. Тогава може да си държите компютъра включен месеци наред, без да използвате батерията и нейният живот не намалява,
като това нещо се управлява от софтуера на самия компютър. Не е нужно потребителя да се грижи за това нещо и препоръчвам потребителя да не се грижи за това нещо, защото той никога няма да знае точно как, на колко процента да остави батерията. Когато човек тръгва на път, аз лично би го посъветвал да си зареди батерията на 100%, за да има най-дълъг живот, защото не знае какво ще му се случи по пътя и колко ток ще му трябва. И когато се спомена пътуване с лаптопа, има друг фактор, на който следва да обърнем внимание, а именно променливата температура. При всички случаи потребителят трябва да се грижи за батерията си, не трябва да я излага на прекомерна топлина или прекалено голям студ. Когато е много студено, нали, примерно зимата сте носили лаптопа в раницата си навънка, при много ниски температури, може да се очаква доста намалено време за работа на батерия, което се отразява в дългосрочен план и на живота на самата батерия. По същия начин и с прегряването. Когато си държите лаптопа на плажа, тази батерия не се чувства добре. Независимо дали джиткаме любимата игра или чертаем поредния проект, трябва да се грижим за батерията на лаптопа си, за да можем да увеличим хем неговата продуктивност, хем нашата. Това беше от нас за днес. Ако сте пропуснали някои от предишните ни епизоди, ще го откриете в сайта на БНТ, както и на нашата Facebook страница. До скоро!